Здравейте, прекрасни хора! Не съм се включвала от много време и реших да го направя, тъй като голяма част от практикуващите при мен тук в залите ме помолиха да направя това клипче и то е едно изтупване, едно изтърсване на тялото, което помага да раздвижим лимфната система. Минаваме през меридианите в китайската медицина, през цялото тяло. Лимфната система също се раздвижва доста добре от това. А това просто представлява като едно потупване, един масаж, който си правим. Може да го правим сутрин, когато станем, може да го правим вечер, когато преди да се легнем, когато се приберем, искаме така да се изтърсим, ако нещо се е случило през деня. Може и да го правим в средата на деня, няма никакво значение кога го правим. Като сега ще започнем. Идеята е да направим леки потупвания по тялото, като правим една купичка с едната ръка и първо минаваме от едната ръка под подмишницата. И започваме да потупваме отдолу, така хубаво се потупваме. Минаваме от долната страна на ръката, от горната и на свивката отделяме малко повече време. Хубаво потупваме. Минаваме нагоре, хубаво към плешката няколко пъти. Малко на лакътя се едно искаме да го затоплим. И минаваме от другата ръка. Правим купичка, хоп, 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 хоп. Хубаво минаваме през цялото тяло. Малко повече на свивката. Направо от сега може да загладим така отзади лакътя. Нагоре минаваме към плешката. Хубаво си потупваме. Сега малко където са ключиците. Пам-пам-пам. С пръстите, може с лекички такива потупвания на юмруци. При жените така минаваме не точно през гърдите. Внимаваме малко повече с тази област. Хубаво си потупваме. Сега където е отстрани, където са ни ребрата, се едно избутваме нещо. Избутваме, избутваме, избутваме и също от другата страна. Бутаме, бутаме 3 пъти. Сега с корема тръгваме надясно, правим малки кръгчета, започваме от пъпа и увеличаваме кръгчетата. Може да направим 5 до 10 кръгчета, така просто хубаво да раздвижим лекичко тази част, като съвсем леко прилагаме натиск, колкото просто да усетим, че масажираме. Минаваме сега по единия крак от външната страна, пак с купички и хубаво минаваме отвътре и другия крак. Сега точно на свивката, ингвиналните свивки, лекичко пресвиваме колене, намираме и къде са и няколко пъти се удряме по този начин. Може с едната, с другата, може и с двете. Така хубаво. След това преминаваме отзад на седалището, буквално си се бием, както се казва, хоп, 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 хоп. Хубаво. Правим няколко потупвания така. И на кръста искаме се едно лекичко да го затоплим, така хубаво. И след този така лек бой преминаваме на потупване на лицето. Ще потупваме на няколко места. Първо потупваме над устната, горната устна. Пам, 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 пам. На челото в средата, между веждието, няколко пъти потупваме. Края на веждите. На главата отгоре няколко пъти, хоп-хоп-хоп, все едно искаме да събудим всичко. Съвсем лекичко, не прекаляваме с боя. И след като го довършим, правим по едно погалване и издърпване. Пащаме ръката хубаво, издърпваме към нас, издърпваме. Сега правим същото навън, все едно махаме нещо. Другата ръка навътре, хубаво, навън. От краката изтегляме нагоре. Хващаме, хубаво изтегляме нагоре. Това също е от лимфния дренаж, там на където вървят лимфната система по тялото, издърпваме. Хубаво така, погалваме цялото тяло. Тук лекичко, главата лекичко и правим едно дълбоко вдишване. Поемаме си въздух, вдигаме ръце нагоре. Издишваме надолу. Още веднъж го правим. Вдишваме, разтягаме ръце нагоре.
И последно, вдигаме на пръсти и лекичко може така да отскочим надолу. Прибираме ръце пред нас и приключваме с това изтупване, като има и едни точки на емоционален блокаж. Това са точки, които са свързани с емоциите и се насъбират в определена точка. Така че ако някой има интерес към такова клипче, може да остави отдолу един коментар. Чао от мен и до скоро!